обратно, то е документите на шофьора. Да прилича малко на български квартал. Това е все едно вилността на юго-запад. Да. Ще дойдем още един. Още един-два пъти ще дойдем. Даже мога да си направим една екскурзия до Амохосто и до... За там съм на вид. Да. Да, кажеш, ще трябва. Само не си... Те тук да живееш от този блок аз. Направо. Само за селца. Замената на Кипър и на Гърция, тук е замената на Кипър и на турски. Кипър и на Турция. Много е. Да. Добре е така, добре изглежда от тук. Аз съм идвал само вечер, като е вечер е по-красиво, нали, така като е осветено. Но морето е бурно. Сега ние ще направим една обиколка да видим. Да разгледаме така как е това движение. Към центъра, така да се разходим. Значи тия англичаните могат да ги объркаш мъж и жена. Они са като... Обаче его човек пише главата, так. Да. Няма проблеми. Сега ние ще се спрем някъде на платен паш. Тук е малък такъв, мисля, че. Ама защо са им такива върхнали палмите, бе? Защото ги поддържат. Гледаш ли? Палмите явно са признак на други екипа. Темата по принцип е за острова. Да, Нали? не знам. Е, там, на където вървиме, вече ми е признато. Тук трябва да излезем на едни лодки. И на едни таверни, много таверни се беше много. Еми това тук или трябва да спрем някъде да се разходим, или тук назад да се връщаме. Има ядене, тук няма ядене. Ресторант е, бе. Как да нема? Чак сядай да... Чакай, за какво сега? Аз какво да съм тук? Гривнички. Как не знам, че няма да Сключен обаче. Да, бе. Ще бъдат сключени. На спокойствие се сещаш, как ще се бяха.
Мали да руна яхте там? Да, ела малко по-насам, да не снимайте. Снимай, че тук първобитния. Не дей рискува. Да не те търсим под вода. Виж, тази лодка е все едно мотор караш. Седаш. Абе, на този бар как да се настъна там, не е интересно. Виж как. Той това, тия масички отпред са от бара, бе, Миха. Ама ако искам да седнем на бара, да не ме държат. Ти хубаво ще седнеш ми, после как ще тръгнеш. Къде и да се обърнеш само маси и те карат да пиеш. Те са стопли ли? Вече сладката котка. Какво е това, къде излезе? It's the best. So friendly. Направо много е нахално тази котка. Да, остави я да спи. Тя пияна спира. А. Чакай, викат. Не питай, той. Банче, бе. Опа. Да, бе. Той да ти го каже. Как го... Какво казвам това? А? Котката пино бира. Българо-гръцки. И не знам да не употреби и нещо на английска, му съм А, сигурна. котката пино. Ама видя ли, че жената веднага ме разбра? Малко се спим. Пак стана 3 половина. 5 часа вече. А, виж каква е голяма. А, да. Ба тази каква е грозна, виж. Да? А, виж каква е. Та е като неонова такава, виж? Да, да. А виж пътува какви има и мъни. Ужасно. Е, горе на оная скала има нещо като крепости, Васко. Да, бе, не. Това е просто най-големото казино. Да. Ама то къде е? Къде се пада? Е, там. Тук ще видим ли нещо да изплакваме погледа? Епа. Само маже. О, маже и тук да ги еба.
Еми няма, това ще е финала и го завършваме финала с плажен бар. Обаче заснима само бар. Снима само един хладилник. Бара е направо да ги застреляш тия и двамата. Това тук добре, че знам английски. Представя си без английски какво ще да направим. Само влизам, викам 1, 3, 4. Yes. Викам... Фон 2. Жик. А е супер тъпи англичани. Да, палмите наистина много странно, че са... Палмите са ги уморили нарочно, да ви кажем аз. Аз имам чувство, че палмите не са поддържани като... Да, като признак не е тяхната култура, нали? Имам такова усещане, че не са поддържани. Не са им приоритет, нали? Откриване на сезон 2008 година, плажни ивици, майко мило е бал си е веко. Къде е, че седнеш ти отзад или отпред? Естествено, А? отпред. Аз трябва да сме между вас някакъв там нещо. Жени, намерете место на това хубаво момче, бе, жени. Обаче ще ни задай. Обаче, викам... Някаква толкова... Айде, следващия път малко смело си кораш, да. И Васко. Направо. Прическа заедно. Прическа. Гледай, гледай. Тони, ти как харесваш го? Да, нали това обяснявам, че викам, приличаш ми на ръп, обаче има нещо. А тук музика няма ли? Аз не искам да го разцентрувам, защото е настроен на F. Може да има някакво слушане. Нещо пише Аллах. Да, бе, наистина пише Аллах. Някак ли по-бавно? Аллах. Ето и на фона на музиката Аллах. Аллах, край. Аллах. Искате да влезем в... Нема, натискай. Нека сега ще аз. В джамията в... Тук... Това си е фабулността всъщност, нали? Ама сега бавно майка, тук като гледам... Имаш... Това е новата част, живущата. Ние трябва да идем до старата част. Това има... Значи от тия е там тия джами, си е така надесно. Тия джами ги знам аз. Сега тук има кръго. Така да кажем, нататък ли? Нататък. Той е само налево и надесно. Значи върти е по нея е натам да караш. Нататък. Да. Който е само налево и надесно. Няма да направо. Да, то наляво няма накъде. Това е новата част тук е това. Има си някакъв живот, нали? Кази магуза. Ама пак като че ми нищо не работиш. Има...
Знам, има живущи някъде, има бензиностанция. Не бе, има висши светофари, има... Има административни сгради. Бакуса. Пеца с обуви си обушата и залеги. Сега това сега се строи, сега е построено. Не е останало от войната. Бах, колко тухли това, такова строителство модерно не съм виждал. Електрокур! Бах го куро! Електрокуро. Тук всичко им е на курбата. Гледай, баче, ето лахнака. Ще търсим за лахнака на това кръстово ще се върне. Тя ги деливърт. Тук всичко има, та ми е позната. Тя е нататък и да кажем? Да, не натам каре. Отишла само спешно. Тук, нагоре, а? Да. Ще пробваме, и аз се го показавам. Значи пътя после за лахнака е нататък. По пътя на логиката сме насам. Да. Ще ходим после пътя за лахнака и оттам ще влезем, нали, в... Ба, и тук има... и черне. Не, гри. Трябва да влезем, не искате ли да влезем в този замък? Там се влизаш с... От тук някъде фактически им почва вече това яловата зона. Тук все още има знамена, но не трябва да има сините каски. Това е някакъв борец, да. Ще влезем. Ето го морето, Ще седнем, Тони, има една кръчма баш на морето. Тук нали си живощо? Кораб мечта. С кеф да потънеш. Лагуна, Палм Бич. Отидем нататък. Отидем нататък, нали? Да. Ай, ще се разходим, нали? Да, бензин имаме, каре. Айде да влезем да видим да... Караме покрай... Пак казахме. Тук мога и аз да плувам. Тук е до колената. Тия делфини ще си ги изпълням. Ето това е вече, това е... Може би вече не Да, това е вече, виж, разрухата пълна на там. Снима ли делфинчетата? Да, добре са. Сега тук наляво вече е забаняно, нататък има само може. Да, това ни е, ги виж, това е вече там разрухата. Тук не мога да влизаме наляво, нали? Няма. Не може, бе. Може. Не, тук ти къде не знам този паркинг? Пеца също вика на паркинг. Ай ще излезем от татък, там може да се излезе. Дай на татък ще влезем. Няма да им се разкараме. Да, ще видим.
се разходим първо в колата и после ще ни пиеш спрем. Това е вече тогава същинската част. Всичко е мъртво пълно. Нема нищо. Да. Хотели, бате си. Да. С това казват, някъде презък. Което е оградено, това е явно се под сините каски. Но освен от тук, нали, тук си е пак, нали, се минава. Има си заведение. Трябва да остана вътре. Не е стабилно. Просто е заградено. Бомбите къде са баскали, виж всичко. Имало е тенис, хотелите, нали, Не е толкова. бомбите. Всичко е станало ли се? Да, бе? Това е... Сините каски го контролират и няма... Няма на къде нататък, видиш пак. Доктор Фатма Галип. Но ето тук има живущина, не? Турци. Бейч бар. Да, бе, виждаме, че има Каен даже. В същия начин. Ето се от парка. Да. Значи може и да не може. Тук надесно. Това надясно ще видим. Няма пак кеви там. Това надясно има ли път? То няма път, то Одрян. Няма, значи до тук е, бачай. Трябва да се върнем. От тук нататък не мога да са... Защото ние сега са... Sonraki yerlerde yarıcı levhalara karşı Може би пак ще стигнем до ограждение, нали? Но има... Аз така ще Бах ти, целият оград е затворен, не мога да минеш по. Да, наистина. Аз го видях, това ти го казах. Ние не го видяхме. Мали, гледай палмата, снимай палмата. Бах ти, диди, ужас. Гледай. Също и такива сгради има оттатък, където са... Има, нали, има част на сините бе, каски. да, отделната зона. Отделната зона е същата история. И виж, църквата е останала с охраняемата зона. Да. И това е жалкото, нали? Това е... Все едно, че... 19 век. Как ме више? Мереше на мухъл и на дърти вещици заедно. А па музиката е... Много гадно ме више, наистина. Все едно, че тук е... епидемия е минала. Брата песна е така. Като коя? Ще да, Кажи, има такива много фести. Тони ще направи, бе, Тони, бе. Жива ли си? Айде, Ето тук налево, да. Може би от тук сте минали за... Сервитьора с връзка. Ама ако му видиш колко му е мръсна... Ще се отяде. Това е също бафър зона. Това е микрозона.
Няма, Тая няма. част, която е до морето, нали? Е в пахтната зона и тук, където се влиза, нали? Направо всичко си е мъртвата зона, по-нещата. Нема един човек, нема нищо, чак па магазина. Има отворени магазини. Пълни думи ще стават. Всичко изпотружено, изтрескано. Има станция, нали? Тук виж, срещу нас. Това си е било... тук спира рейсо да пушат цигари. Тук си го спомням много добре това. Там, пахтната зона. Татък може да ще замине горе. Виж всичко магазини как е било. Словакия, виде къде пише. Санторини? Седи на Ламарина, това е Ламарина от 20 години, 30, 39-та си. Там наляво. Да. Сега се движиме по рейсове от Комина. Дур. Дур! Дур е стоп. Дур, Васко, дур, стоп. дур! Стоп. Тук е ли дур или е куре? Бахма, и... Църквата. Черквата, ама заградено, няма минавай. Затова, нали, е сложно обединението, защото тия травми от войната, нали, това иска пари, иска организация, иска много, нали. Коя собственост е сега, нали, на кого, що? Много сложно е всичко. Обаче, въпреки всичко, трябва да се умеят да го направят. Васко, с тия мрежи, батенце, как че се умеват. Да. Помни, че всичко е мрежи. Това иска пари. Това се едно, че трябва да го съборят този град на ново. Глей. Цели улици, цел квартал ли е, що е, всичко е заградено. Но от тук нататък, нали, се живеят. Това е цигания тук, нали. Населени, могат да са населили такива български турци, наши. Това вътре да навлезнеш, такива всичко е улици. Все едно си живееш, бе. Ще хапят змиите тук. Да. И колко черкви има вътре? Да. Тук има живощие. Да караме нагоре или тук на... Каре на там малко да видим, дали не е затапка това. Да. Почтете надолу. Не, капаци и всичко не е много. Тия живеят, видели? Видели го, що живеят? Лили, бах мамо, тия дили. Що викаше брат ми, беше му се примучало идеал да може, вика, докато се усети, вика, минах през пол. Натръшкали децата у турската част, у кипърската част. И ете така те. Е просто страшно. Гледай. Направо гледай. Всъщност здесь се движим по зоната. Тук има и такива змии, къде въобще не са известни на света. Нови.
пак ще... Къде са уния хотели? Виж бензиностанция, това било, виж. Ние хотели са, може да ги видим сега, защото те се виждаха от другата страна, ние отиваме нататък и може да стигнем до края нататък, не да ги видим тия хотели. Те са останали. Много хотели се виждат. Да. Скоро ще видим. Еле как се беха натръшкали колелата, само че не паднала къща. Това се е точно тая зона охраняемата, която се Как живеете бахти като кучета? наистина като, гледай, това е по-мизерно, отколкото в България, в мизерните села такива. Шикарно е. Направо се едно, че си цигански модела, да? Ето ги тук. Виждате, почва да се виждат на тия хотели. Това са... Иска тук милиарди, нали, да се възстанови. Не милиони. Това е било в хотели, не? Виждам, там е морето. Цялата зона обиколихме, когато е марсата зона. Къде почнахме там, сега обиколям. Ще гони полиция. Това обаче, баче, да имаш камера, наистина много да остане. Да, за това си... Да. Аз ми беше от много време, ама в България се няма пари. Сега това, което го снимаш, един ден е много супер интересно. Един ден ще кажем, ей, то Васко какъв беше постриган убав. Млад, цял старе, погрозне, заеби. Я гледай, тук майко ние от тук има животи. Ау, ама те живеят. Живеят тук, бе. Люти чушки, бе. Нашите цигани... Ето е кола вече. Ето. Скинай сега къща, кола. Сега ви еба майката, гледа къща, гледа. И он плакати си е чувство, чурил. че там са и тия хотели, които виждаш, къде се виждат, нали? Сега ще видя. Такива напада, които се виждат, имам чувство, че това се е там отсеща. Да, ма Васко има и една там. Било е... Абе, всичките години е било нещо... Да, в Европа е бил най-яркия. Най-хубавите съоръжения, хотели, нали, като... За какво си им тия мрежи? Да, точно това съм мислил, нали, защо съм го така съм решили, нали, да... Те не са го решили, те това са го решили там, американци, англичани. Човека почнал да се строи къща. Да, това е останало от тогава. И тук се е пило, за плоча са черпили. Да. Те са си купували каси бяха на площ. Гледай, бате, гледай. Къща и мане. Това е интересното, нали, да дойдеш да го видиш. Остави кръчим друг, нали, това... Нали... Нема, бе, войната. Последствията от войната, да. Това е било, нали... И срещу нас, какво виждаме? Бариера. Ще се върнем после. Явно тук нататък вече не мога да... От тук може
Яваш, Васко. Виж ли? Еле, Яваш. Дур, Васко, дур. Дур. А така. Върти обратно. нататък вече не можем. Ми нема, ще ни убият. Ще станем участници от войната. Я връщам через живея. На фона на музиката всичко е... Ща ни филм е, бачу, този филм. Васко с бъдната си една мечта. Еми, за мен това е интересно, да видя, да видя. Всъщност ние влизаме в тала. Ако искате да спреме тук на паркинга да се поразходим. Искате ли първо да ядем и после се Добре, то може би тук има. Я върти така малко. Ай, ще се поразавахтим да видим какво има. Ще видим, може да се направи една обиколка в целия този. Тук е като Арабия. Ресторант е бах. Обаче иначе знамена дал Господ тук. Значи... Да, ето крепостта. Да. Долу има ресторант. Пеца, я един голфага. Голфето, само името му е голф. Това джамия ли било? Точно дойдехме на местото, къде трябва да сме. Изхвърлен. От тази кръчма ядохме. Там. Да. Вижда се, като се качиш, тук отгоре има пристанището. Добре. Сега тук търсим место за паркиране. Ако искате да отидем още нататък, да може да има и други ресторанти там по-хубаво. Да. Ще бъдем после. Да. Има туристи, но... Ще влезем, ще останем. Пристанище е. Да се ночи си в Ирак. Къде дават по телевизията. Казарма си. Това е пристанището, да. Пристанището. Добре, ще отидем, няма да останем гладни. Не ми се достоен.
Няма да ходим там, ще видиш. Тук ще се просходим още малко. Това е интересно времето, когато тук тия крепости са били актуални. това- Разбираш? Примерно с някакъв ком, тъгък, от тази черква вълна. Тук ще обърна някъде, ще се връщаме. Това са промишления на зона тук на станището. Някъде ще обърнем тук. Ще обърнем. Айде, така. Как се качваме по пътя? Свобода стъпка. Бах тия стълби. О! Пъгнаха ми дъвките. Това сме ли го там? Извършва контрабандата. Да се извършва контрабандата на наркотици и всичко друго. Сериозно? Тук се извършва контрабандата. Това много се не вижда. Много се не вижда. Па е високо от бахти. Айде да отиваме да папкаме. Айде, последни снимки отиваме на папа. Магазини, мане. Направо тук убиват всичко спортно в мен. Леле. О! Тая е действаща джамия обаче. Аз къде знам въпрос. Движението е много неща за това. Не мога въобще да сама да отиде където си иска, но и до центъра да отиде, това е голямо впечатление. Аз, знаеш ли, като се качи колата пътя не можех да държа. Ти остави Имаш книжка. Така беше поядени и пиени, каза масата да е пълна, да са кръщивите, да са накланя от ядени и пиени. Ти слушал ли си за пияници? Колко? Само тия колко ли са? Розови орчиго снимай. Розове, я го снимай. Розов! Аз не бе това заведение, че много ми хареса.
Така, ами ние ще се върнем от тук. Нали така? Иди, бах му майката, съвременно. Ларнака. Това е Аз най-голямата. не има тая град и англичани. Ма те имат град, това е град база, нали? Да, всичко е там. Яко кръгово. Ние няма да излезем на Агианапа, ние направо ще излезем на Ларнака. Да. Направо на Ларнака излезем. Фактически къде са ги освободили от турците, англичаните, тук това. Ние сме направо, нали? А? Къде са се освободили англичаните, къде са ги освободили на време? Не. Когато разделят острова, турците и англичаните и американците казват стоп на турците. До тук едната част ще разположи Англия бази в гръцката, в турската ще разположат щатите бази. И това заграденото е на щатите. Тук е английската база. А щатите къде е? Щатите имат база, нали, в турската част. Максимум γεύση, χωρίς ζάχαρη. Яваш. Сега, слово. Сега, Яваш. Μέλος Επιρέλης, Όψε Γιώργος πίσω Ρούσος. Η ανόρθωση τα προστεφανωμένα μου. Това е някакъв... Αφηγητής, ακούεις αγορίνα μου. Това е пожарните. Πάλι να βάζουν κούμπι και οι άτομοι σε τάιζαν φαρμακερό καλούμι. Така е, това е чистичко обяснение. Всъщност правилно, те така казаха, нали, че има пункт при Ларнака. Καλά στην πορεία είναι πολύ Те, ωραίο. че ще излизаме, нали, на базата, където ходихме на бузурките, нали. Как се казваше? Романцо. Въобще се речи някаква чистичко страшно И мога да изграваташ? Πάει και έρχεται. Що правите, бе? Направо го разчепихме още. Направо го осна от всякъде. Не бати моторо. Той свети, бе. Ляво, лаво. Това да се видиш тук, долу попада. Я му чуем звука. Сега що работи? Що чистиш тук, бе? Какво става? Аха. Направо сме от Бомбайка. Яко? Качи се. Да, бе, баш майстор уволнил. Баш майстор Бразилио Нунева. Напред един чарк.
Да, шотка. Дай ми вземе един хляб. Значи пари. Чакай, аз ще взема. Малък, среден, по-малък. Малък, бял. Аспро. Що искаш? Новото искаш да снимам? Айде. Новият ми мотор ела снимачи. Качвай се. Само снимай на колко. Много тъмно е. 37 км съм му навъртел с нощи. На 900 метра да Карай го много тъмно. Много снимам. Сашко ще ми запали. Тук много тъмно. Нищо не се вижда. Кое има? Тия работи, какво бе и аз съм.